Здравейте, казвам се Иван Стоев. Имам удоволствието да карам този прекрасен автомобил Nissan Nismo Z370, който в своя оригинален цвят е бял. Както лесно може да се види, дизайна на колата е доста интересен. Той представлява българското знаме и трибагреник, където цветовете бяло, зелено и червено са преплетени по доста интересен начин. Освен това, когато се доближите към колата, може да видите някои от българските символи, като например българската азбука, картата на България и разбира се на спойлера пише отзад България. Нещо, което е много интересно като изпълнение и определено кара хората, които видят тази кола по улицата, да се чувстват една идея по-горди от своя произход. До момента абсолютно всички мои приятели, познати, роднини, които са видяли тази кола, са се влюбили в нея. Изключително много им харесва това, че самия дизайн добавя към нейната атрактивност едно излъчване, така че тя е като перла. Лично за себе си, ако мога да кажа, откакто управлявам този автомобил, чувството, усещането е страхотно. Искам да призова всеки един от вас да се включи като участник в конкурса, който ще се проведе на територията на исторически парк. Миналата година събитието беше невероятно. Тази година, разбира се, ще надградиме. И от тук нататък всяко следващо събитие да става все по-интересно, с все повече участници и по този начин да направим България разпознаваема както на наша територия, така и когато пътуваме в чужбина.